Какво ли е това? Сега ще ти разкажа накратко. Това е целият град в движение. Кори Катания е голямо благотворително бягане в Катания, което се проведе на 10 май 2026 година. Това е 18-то издание на събитието и е сред най-популярните масови спортни прояви в Сицилия. Тази година инициативата подкрепя проекта Proteggiamo l'infanzia, създаване на специализиран център в болница Гарибалди Несима за защита и помощ на деца, жертви на насилие. Кори Катания 2026 започна от Пияца Университа и завърши при Пияца Дуомо. Маршрутът е около 5 км и събра хиляди хора в едно огромно градско преживяване. Това не е състезание, а забавно бягане и разходка за всички възрасти. Хиляди хора изпълниха улиците на Катания с музика, емоции и движение за здраве и благотворителност. Енергията тук е нещо, което трябва да усетиш поне веднъж.